със съдействието на Ресторант Амгъл. Заслужава си да се храните при нас. Здравейте, аз съм Бела, а вие сте с рубриката ТОП 5 любопитни факта за. Днес ще ви разкажа ТОП 5 любопитни факта за Атанас Буров. Гледайте ни, да започваме! Атанас Буров е една от най-любопитните личности в политическия и обществения живот на Третото българско царство. Роден на 30 януари 1875 година в Горна Оряховица, Буров оставя трайна следа с действията си на банкер, индустриалец, политик и държавник. Буров е дългогодишен член на Народната партия и един от радетелите за създаването на Обединената народно-прогресивна партия. Любопитен штрих от биографията му е, че при обявяването на Балканската война той ускорено завършва школата за запасни офицери и според някои източници е единственият действащ депутат, записал се като доброволец. Буров взима участие в боевете при Чаталджа, като след войната е отличен с орден за храброст заради поведена атака на нож, при която едва не намира смъртта си. След 9 септември 1944 година ключовата му роля в политическия и обществен живот на страната спира да е факт. Става жертва на репресиите, като първоначалната присъда от Народния съд е отменена. През 1945 година той е за кратко на свобода. Впоследствие интерниран в лагер, а по-късно осъден да излежи 20 години в Пазарджишкия затвор. Именно там той умира на 15 май 1945 година. Искам да ви напомня, че от 28 октомври излиза по кината новият български филм «Одисея». Това беше всичко от мен, надявам се да ви е харесало и до нови срещи!